Но по същия начин. Яш. Добре. Сега пак ги слагаш до тебе. До мен. Следващата команда. Фасовете са стари трипани. Давай следващата команда. Браво. Сега пак ли ми? Пак е също, е, само че с трите команди. Яш. Ай, сега пак да застане до тебе. До мен. Легни. Чакай да застане, па тогава да ляга. Яш. Сега трябва да направим същото нещо, без ръката да ти е там. Горе. Да й показва какво ще става и какво имаш и какво нямаш. Слагам ги в другата и само подавам на едната ръка. Става и така става, да. Тук или вече месец? Тук. Седи. Соли ръката. Давай. Браво. Яш. Ой, пак. До мен. Чакай, тя изяде ли? Видя ли ти Да. дали изяла? Легни. Изяде, тя търси още легнина. Браво. Яш. Права. Ти ги пускаш или ти ги хвърляш? Какво правиш? Изтървам ги. Ага. С тия оризовите ножици. Това права е... Иначе... Тя сега е по-права, отколкото те. Айди, пускай долу. Яш. И сега отиваме на следващия кокъл, само че от другата ти страна. Ага.